Направо на морето отиваме сега, заради заведението край несебърското село Тънково, което дава 20% отстъпка от сметката, ако на влизане клиента си остави телефона на бара, за да могат хората да си общуват повече помежду си. Как се приема идеята от клиентите, Елиана Цанова сега предава на живо. Ели, здравей отново. Ма това като море отзад изглежда наистина. Здравейте отново, точно така, Мариана. Да, уточнихме вече, че това отзад не е морето. Виждаме лозата, а може би заради гъстата мъгла ви прави в такова впечатление, но нека да се върнем и към нашата тема. Идеята привлича все повече клиенти, които посещават именно това заведение по време на своя обяд или вечеря. Голяма част от тях вече остават своите мобилни телефони в кутията, която се намира пред нас. Сега и аз това ще направя, докато тече нашия пряк ефир, ще оставя своя мобилен телефон, тъй като, както знаем, разбира се, именно медиите трябва да бъдем за пример, но всъщност как се ражда тази идея, сега ще разберем от господин Мартин Пенчев, който е собственик на заведението. Здравейте! Здравейте! На първо място ни кажете как се роди тази идея, преди колко време? Тази идея е предшествана от идеята за борба с чалга културата. Държа да отбележа не чалга музиката, чалга културата. Ако сте забелязали, паркинга е доста далече от тук, да не се налага на всеки да му гледаме колата хубава ли е, лоша ли е. Посрещаме хора, нали, не автомобили. Оттам насетне вече дойде въпрос с общуването и почнахме от детския център, в който няма електронни игри, няма телевизори, а има играчки, където децата да си играят, да общуват. И после вече се прехвърлихме в салона на ресторанта, където по този начин, не знам до каква степен е важна отстъпката, по-скоро хората го правят за забавление, се връщат към естествената им среда, именно да общуват. Защото изкуственият интелект в наши дни, колкото е полезен, толкова може и да вреди. Трудно ли обаче вашите клиенти се разделят със своите мобилни телефони? Никакъв проблем. Даже имаме хора, които по няколко пъти вече се случва, идват, знаят си още от вратата, нали, тук фърляме телефоните, викам идеално. А за тези, които не знаят, сервитьорите ги уведомяват предварително, че има такава идея във вашето заведение? По принцип да, но основната част от нашите клиенти следят нашата фейсбук страница и са абсолютно информирани по тази тема. Вече се даде много сериозна гласност на това нещо. Аз редовно се шегувам с такива неща. Имам малко по-тежък хумор. И свързано с общуването ставаше въпрос, че изкуственият интелект, понеже сега модерната фраза е, че ще изяде хляба на много хора, нашето вино не може да го изпие. И затова по-хубаво да пием вино и да си говорим. Какво ви прави впечатление? Всички тези клиенти, които остават телефоните си, по-дълго време ли общуват помежду си? По-дълго време ли остават в заведението? Не съм следил точно продължителността на престоя им тук, но със сигурност е много по-пълноценно от обикновено, защото редовна гледка преди това беше хора, които единствено гледат дисплеите си или, още по-лошо, един остава на масата, други излиза отвънка да говори и това е с часове. В голяма част от заведенията, въобще в цяла Европа също някак си се превърнало в тенденция хората да вечерят, да обядват без да използват своите мобилни телефони. Вие откъде така ви хрумна тази идея и преди колко време? Аз също имам телефон, който използвам. Нали, за мое огромно щастие нямам време да го използвам 24/7, но следя какво се случва по Западна Европа и оттам взимам пример какво да не правя и какво да правя, защото има и добри примери. Така че това е тренд, който подкрепям. Благодаря ви. Ние днес записахме и част от работещите, част от служителите, които са тук в заведението. Нека да чуем какво споделиха те пред камерата ни. Някои от тях идват си предварително знаят за нея. За някой е лесно, за някой не. Виждам хора, които си говорят, оставят си телефоните и не си ги търсят. Вече го правят при нас и се увеличават, за което съм оптимист. И това е целта, да го направим, за да може хората да общуват директно повече, не чрез социалните мрежи. И да имат повече време, да наблюдават какво се случва около тях, самите те да се видят един друг и да се насладят на мястото и времето, което прекарват заедно. Господин Пенчев, кажете ни, когато клиентите оставят телефоните си в тази кутия на бар, както направихме и ние, стават ли от време на време, за да проверяват дали някой не ги е потърсил, дали някой не им е писал съобщение? Не, даже самото оставяне на телефоните прилича на някакво бягство от ежедневието и ги виждам, че се наслаждават абсолютно с това, че нямат телефони в джоба. Много ви благодаря за този разговор. Дано наистина и по-голямата част
Така, имаме въпрос от студиото. Слушаме те, Мариана. Хрумна ми, дали пък някой от клиентите не си забравя телефона там, когато си тръгва в ресторанта, толкова потънал в контакта с другите, с хората, с които е дошъл, че да не се сети изобщо за телефона си и да го остави. Имали ли сте случаи, в който някой от клиентите да си забрави телефона, като причината за това именно така по-дългата комуникация, повечето разговори с своите приятели или пък близки? Искам да ви кажа, че са си забравили абсолютно всичко без децата. Чанти, портфели, телефони. За мое огромно щастие нямаме до момента нищо невърнато или изгубено, така че да не може да го намериме. Златни гривни, бижута, телефоните са най-малкото нещо, което е забравено някъде за нашия ресторант. Очаквам скоро децата да се забравят. Господин Пенчев, и за финал да ни кажете, според вас, когато се храни вечерта в дома си, телефоните трябва ли да бъдат забранени? Трябва ли да ги забраняват родителите на своите деца, както и на самите себе си, разбира се? Според мен не само когато се храним, а когато прескочим прага на дома, отляво оставяме телефоните, отдясно оставяме проблемите и напред предстои само единствено социално общуване. Много ви благодаря за този разговор. Наистина социалното общуване изключително голяма важност. Нека да кажем, че повече хора е хубаво да се включат в едни такива инициативи, защото няма нищо по-хубаво от това да споделяме помежду си, да общуваме, било то по време на обяд, по време на своята вечеря с близки и приятели. Ели, благодарим и на теб, и на твоя събеседник за това, че по толкова фин, изпълнен с хумор, с закачка и с шега начин повдигнахте един много сериозен въпрос, а именно общуването, директното човешко общуване, което става все по-важно, колкото повече навлиза изкуствения интелект в нашето ежедневие. И сега отново към